Приключенията на Влади. Приключенията на Влади. Ще играем с баща ми на шах. Виж сега, заплашвам го. Шах! Аз съм почти мат. Предпазих го сега. Откъде може да ми даде шах? Браво! Виж, пак го предпазвам обаче. Къде и как? Както ти решиш. Виж, заплашвам ти сега пешката. И царицата ти заплашвам обаче. Къде играеш? Помисли. Добре. Айде, аз се тук играя. Запази си там тази пешка, защото ще я взема. С какво можеш да я запазиш? Коя печка? Ами там, тате, защото мога да я взема с този кон. Мога да ти я взема. С този не мога. Виж. С този не мога, защото тук ще ми вземеш царя. Това не мога. Но мога с този. Мога с този. И ти ако ми вземеш коня, аз после мога да ти взема с другия кон царицата. Така. Добре. Виж, аз искам да сменим царици. Добре. Аз сега взимам с топа. Взимам с топа. Сега си ти. И аз трябва да го преместя. Ето, ще го преместя тук.
Сега аз искам кончето да ти взема, виж. Как ще запазиш кончето? Добре. Тук. Може да поискаш да размениш топа. Ама аз не искам да ги разменим и виж, заплашвам ти пешката. Добре. Виж сега какво ще направя. Слагам този офицер тук. Добре, сега ти давам шах. Шах, искам да взема царя. Ако ти взема с кончето офицера, ето аз сега взимам с кончето офицера. Взимам офицера. Ти знаеш това, що го правиш. Правя го, ти сега можеш да ми вземеш кончето. Виж къде играе сега. Преди да съм ти дал шах. Добре. Виж, заплашвам ти тая пешка. От две места. Едното е от тука и едното е от тук. Ти я пазиш само с кончето. Трябва да я запазиш и с още нещо. Така. И виж сега. Пазиш си пешката и с кончето, пазиш си пешката и с топ. Виж сега, бягам царя тука. Шах! Аз го пазя с моя топ. И мат! Победих тати на шах. Like and subscribe.